А оня ден ми говорят, в Европа има много пари. Какво ми говорите за пари, бе? Какви сте ви, бе? Някой ми говорят, Проката имал пари, Каспичан. Ти във Варна, бе! Проката има, бе? Пари! Пари! Лева! Лева! Каспичан, Маспичан. Самуил, Мамуил. Балканци, малканци. Какви балканци, бе? Ела ти във Варна, бе. Първа буна. Кръчмата. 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 Цаца. Сафрит. Шопска салата. Бира. Ракия. Бира. Ракия. Пърте са във Варна, бе. Варна. Варна. Каспичан. Кой има в Каспичан? Няма нищо в Каспичан. Его. Его. Рока. Мука. Майор. Има в Роката, как да няма? Изморих се да броя. Ще ви броя до сутринта. Али, Мали, Данчо, Манчо, Йордан, Мордан, Сиктир, Гитордан, Николай, Миколай, Сана Коймак, Николай. Пари искат тя, пари. България са парите. Дойчланд ми викат, Белгия ми викат, Дубай ми викат. А в Каспичан няма пари, ама Варна е ге. Варна, Варна, Варна. Зелено, мелено. Зелено. Пролет, зелено. Опа, Варна. Няма край. Варна, виж Петлева. Могила, Могила. Каспичан, Маспичан. Зайчино реши. Герой, Мерой. Зайчино реши. Пътни. От мен толкова изморих се да броя. Лека нощ.